Има ли напомпани Golf четворки? Golf 4 2003 година 1.9 помпа дюза с оригинален ABT пакет. Внос от Германия, напълно стокова и оттам започват модификациите. Като има страшно много неща правени по колата, просто няма да стигне времето да ги опиша всичките. Дюзи от Ariel, VAL 272 STI, интейк на F63, смукателен колектор, челен кулер, 4 баров мап сензор, даунпайп на F26 и още много работи. Волан има претапециран. Страшно поддържано и страшно запазено голфче. Между другото, колата се продава и ще оставя инстаграм на момчето. Ако някой има интерес, може да се свържи с него. Разбираш, че една кола е правилна, когато видиш тия джанти тук тъй. Нямаме клип как се чува колата, но моята оценка е 10 от 10. Страшно запазено голфче, въпреки че не съм фен на Volkswagen. Бих си го карал за everyday. Поздравления на момчето за проекта и успех с продажбата. И не забравяйте, в автоспомен с код LOVEAUTO получавате 14% отстъпка на всички артикули.